Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме нашия разговор с Уалид Набхан, писател, автор на ето този роман «Изселване на Щъркели». Роман, който ни насочва към една сложна от световно значимост тема. Не просто темата за идентичността, особено когато става дума за казус като палестинския, където понятието родина е поставено под една много голяма условност, но и сложност от гледна точка на политически процес, който непрекъснато се проваля в опита да намери стабилно решение. Ето защо сега тази книга на издателство Парадокс, Изселване на Щъркели, е не просто предмет на и повод за дискусията ни, но и нещо, което ако намерите време, а ви я препоръчвам да я прочетете, ще видите как през белетристиката ще попаднете в един своеобразен учебник. Учебник, който ще ви разкрие една логично подредена гледна точка и обяснение защо това, което се е случило по темата Палестина, се е случило точно по този начин, а не по друг. Преди новините обаче, в първата част, моя гост Уалид Набхан спомена за сделката на века. И аз сега ще му предложа да поговорим по тема «Ще се роди ли палестинска държава след сделката на века?». Припомням, че за превода ни помага, на практика помага за да се разбираме, Анастасия Виденова. И така, очаквате ли да има палестинска държава след сделката на века на Тръмп? Разбира се, че не. Speaking, географски погледнато, it's impossible. Това е невъзможно да се случи. If you look at the map which is being offered, ако прегледате картата, която се предлага, there is no geographical continuity at all. Няма никаква географска продължителност. They are suggesting that we move from A to B. Предлагат ни да се преместим от точка А до точка Б, да се местим като вървим в тунели. Трябва да сме като плъхове или някакви подземни животни, които живеят под земята, например. Една от най-големите пречки at the time of Arafat and the Barak was how to communicate with Gaza. Беше как да се общува с Газа. There has been a talk about a tunnel underground. Говореше се за това да има тунел под земята, controlled by Israeli soldiers. Който да бъде контролиран от еврейски войници. So how can you talk about Добре, как можем да говорим за това нещо изобщо? Първото, което му идва на човек на ум, когато говорим за държава, is geographical integrity and sovereignty. Е да говорим за независимост и географска... Тоест, вие сте категорично недоволни, палестинците, от плана на Тръмп. That you Palestinians are you totally disagree with Trump's plan. Yes, I mean even our political leadership. Дори политическите лидери, Махмуд Аббас, които са представени от Махмуд Аббас, all out and now we are абсолютно всички изразяват своето несъгласие и в момента сме много тежък натиск. Uncommon pressure. Необичаен натиск и от арабските държави, особено от държавите в Персийския залив, и казват, не, вие трябва да приемете тази сделка. И забравете този палестински въпрос. Crown prince in Saudi Arabia. В момента бъдещето на принца, който на Саудитска Арабия е кръстоносно наследника. The whole world knows that he is Aquilar and he killed a very
Целият свят знае, че той е убиец, че той заповяда убийството на един известен журналист. Сега цената да се качи той на власт е всъщност да накара палестинците да приемат това предложение. Това е само един пример. И същото се отнася и за Обединените арабски емирства, и за Египет. И от египетска страна има много голям натиск, че трябва да бъде прието това предложение. Сделката с Тръмп. Дори и Йордания, и те са под натиск. Да, но направило ли е впечатление нещо, което каза Доналд Тръмп, че ако и този план бъде отхвърлен от палестинците, може да няма следващ. There may be no other plans in the future. Okay, we wait. We are not in a hurry. Ние не бързаме, ще почакаме. We've been now 70 years. So 70 години минаха. Тръмп ще слезе от власт, ще си замине. Така или иначе, но Палестина ще остане. А защо провалихте, и то наистина палестинците го провалиха, проекта, известен като Camp David 2? The Camp David 2. It's true, I think Shimon Peres. Вярно е, да, и мисля, че Шамон Перес беше този, който описа нас палестинците със следните думи. Ние не пропускаме шанс да се провалим. При всяка възможност се проваляме. Когато погледнем исторически, сме получавали много по-добри сделки. Това е сделката, при която ви се предлагаше 90% от територията на палестинското самоуправление да бъде територия на палестинска държава. Не, чакайте малко. Нека да ясним, да си изясним тези 90%. 90% от тези 22% от историческа Палестина. It doesn't feel like the Israelis will sit in 10% of Palestine and give us the 90%. This is crazy. Евреите и Израел ще задържат 10% от Палестина и ще ни дадат 90%. Не, не говорим за това. 90% от тези 20%, които са историческа Палестина. Вижте, нали си давате сметка, че няма как да водите преговори и реалистично до очакване завръщане на формулата от преди 67 година. That was before 1967. Right now, even the international community, дори сега Europe, международния комитет и дори в Европа всички казват, ООН, ще говорим за това, което беше резолюцията на ООН от 1967 година. Така че дори Европа не е щастлива от това предложение и решението на Тръмп. Както казвате и вие, може би това ще е последното предложение. Не, не съм съгласен, не е вярно. Целият въпрос... Това го каза Тръмп. This is what Trump said, actually, that it would be the last deal, probably. Let him say whatever. He Нека says да казват каквото решават. Nonsense, и много често говорят много глупости. Той е най-приказливия американски президент, между другото. Понякога за едно денонощие или за един ден качва 90 твитъра. Добре, защо се провалиха преди години формули като земя срещу мир, земя срещу особа? Land against peace, land against ownership. I think they failed because there have never been a genuine intention. Мисля, че тъй като не е имало никога искрени намерения от двете страни, затова са се провалили тези предложения. Никога не е имало искреност от двете страни. Наистина не са били достатъчно сериозни. Иначе нямаше да се стигне до тук. А кажете ми, защо вече 15 години или колко години няма избори? Махмуд Абас на практика стои като диктатор. Да, всъщност така е. Честно да си кажем, not only Mahmoud Abbas, не само Махмуд Абас, но всички палестински институции отдавна им е изтекал срока. Наистина отдавна. One of the biggest problems is to
Един от най-големите проблеми е как по време на окупация да се проведат Hamas избори. Хамас не иска да има избори, защото се опасяват, че ще изгубят териториите в Газа, в ивицата Газа. Така че това е още една рана за нас. От кого ще ги изгубят териториите в Газа, Хамас? От Фатах? Hamas, who are they going to lose territories from Gaza? To lose power, I mean. To lose the power, because they are running the strip, the Gaza strip. Защото те управляват Газа. Ясно, но кой може да ги замести във властта? Who can substitute them in power? If there is no one else to substitute them, then... Yes, of course, the Palestinian people are not Hamas, all of them. I mean, палестинците не всички са членове на Хамас. Да, ясно. Но Хамас е символ на тероризъм. Да, и никой не може да ги обуздае. When Palestinians made the first Когато обаче палестинците направиха първите прозрачни избори, Хамас печели. И това беше 2006-та, нали? It happened in 2006, right? Yes, but what happened? The whole world took a position against them. Целият свят се изправи срещу тях. Никога не им дадаха възможност. Never gave them the chance to participate, да участват. Because when you get involved in Защото politics, когато you се realize, ангажираш в политиката, когато се въвлечеш в политическите дела, осъзнаваш what they call it, the real politics. Това, което те казват, какво е истинската политика. Yes, I think that was a big mistake from the international community. Аз мисля, че това беше голяма грешка от международната общност. Притиснаха ги, избутаха ги на страна. More extremists. И ги направих още по-големи екстремисти. Ама то, вижте, целият процес, както си го спомняме, започна от тероризъм и екстремизъм, каквито най-ярки образи бяха Черния септември, дори Ясер Арафат като един от лидерите, символи на тероризъм. Доведоха ги до субект за преговори, провалиха се като способност да преговарят. И сега с бързи стъпки се завръщат отново към тероризъм. И как да се намери решение? Когато от едната страна е Израел, с демократични институции, държава, която провежда избори, има парламентарна демокрация, до нея е едно автократично общество, което от 20 години няма избори. Okay, that is true. We had no elections. Да, вярно е. Не сме имали избори. The internal Palestinian issue is also very Вътрешният палестински въпрос също така е много много сложен. And the Palestinians in general have realized Палестинците като цяло са осъзнали още отдавна, that there is no military solution. Че няма военно решение. There is no military solution. По военен път няма как да се стигне до решение. Така че палестинците избраха пътя на преговорите като стратегически свои избори подход. Кои палестинци? Who Palestinians? Защото Хамас не преговаря. Хамас does not make any negotiations. Хамас не представлява Палестина. Отново искам да подчертая. Отново и отново. Хамас не представлява палестинците, палестинския народ. Палестинците са около 9 милиона и повечето от тях не са фанатици. Мнозинството от тях не са фанатици изобщо. Чакайте, кой управлява на Западния бряг? Who rules the West Bank? Who governs the West Bank? The Palestinian Authority. Палестинската власт, до определено ниво, разбира се. Но ако трябва да сме реалисти, всъщност това са евреите. Yes, who control everything. Които контролират всичко. Газа. And the Gaza Strip. Gaza is run by Hamas. От Хамас. It is run by Hamas. Хамас изстрелва ли почти всеки ден ракети срещу Израел? Does Hamas shoot missiles almost every day against Israel? The missiles, you mean? Yeah, missiles, yeah. Yes, sometimes they do да, that. Да, понякога го правят. The Palestinian people, by the way, are against Но между другото, палестинците са против това. Because they това. Are useless. Защо тогава Махмуд Абас и палестинското самоуправление не са в състояние да поставят под политически контрол Хамас и да ги разоръжат? Cannot politically control Hamas and disarm them.
Why cannot it happen? He doesn't have the power. Той няма власт. Махмуд Абас самия, той няма власт. If he want, if, when he leaves the Palestinian territory, he needs a permission. Когато излиза от палестинската територия, той има нужда от разрешение от еврейските власти, така че и самия той needs a permission. Има нужда от разрешение, за да може да излезе. I mean, Hamas is backed by Iranian, by the way. Между другото, се подкрепят от Иран. They are not on the same let's say religious thought. Въпреки че не са на едно и също религиозно така мисловно тълкуване. Да. But Iran is Shia. Да. Yes. And така, they are helping Hamas. Едните са сунити, другите са шиити. Това означава, че вътрешно палестинския проблем на практика е нерешим. The Palestinian issue is unsolvable. Actually, this is the excuse of Israelis. They always say. Всъщност, извинението на евреите. Те казват, Израел винаги казва. But with whom shall we talk? С кого да водим преговори? Ами да, прави са. And they are correct. Yes. Be sure that the Palestinian division was created. Палестинското разделение е създадено от Израел. Хамас, самите Хамас са създадени от Израел. Хамас е създаден от Израел. Ахмад Ясин, основателя на Хамас. He was in the Israeli presence for a lot of years and the idea has developed there. Е бил в израелски затвор. When he was released, suddenly we heard of Hamas. He was in prison, in an Israeli prison. Yes, in Israeli prison. Да, той лежал в затвор в Израел и изведнъж излиза от затвора и решава да основе Хамас. The idea developed there. Идеята е родена там. Hamas, by the way. Това е точно толкова несериозно, колкото да се каже, че Ал-Кайда е създадена от Съединените щати. Or to say like Ал-Кайда was created by the USA. Let's be realistic. If you have an enemy and you can divide him, враг и не можете да го разделите, да го накарате да си. Of course you will do that. Разбира се, че ще направите подобно нещо. Това, което казвате, ще се. To whom to talk? Who are the Palestinians? Да, евреите казват с кого да говорим, кои са палестинците. Има ли поне един представител, с когото да могат да говорят? Има ли наистина, с кого да говорят? Officially, it's the Palestinian Authority. Да, където от 15 години няма избори. The representative of the Palestinian people has been always the PLO. Е било ООП, Организация за освобождение на Палестина. Добре, говорихме си, иначе книгата е интересна и полезна. Okay, the book is very interesting and very useful. Благодаря ви, ето да я покажем още веднъж. Уалит Напхан, автор на Изселване на Щъркели, издателство Парадокс. Благодаря ви за участието. Благодаря ви за поканата. Благодаря ви. С това се разделяме. Ще се видим и чуем отново утре сутрин.